Коста хора, коста маняци, аз съм Скраш и реших аз да направя един туториал как се работи с Fraps. И да, добре. Така, General, това нали е Fraps, нали това е Fraps-а. Моя истински, който е регистриран, така се води, защото ако си стеглите един най-обикновен Fraps глупав, той записва само няколко секунди и спира, но може да записва много колкото си искам време. Веса му е 351. Да, добре. Значи това Start Fraps Minimized. Fraps-а, когато стартира да е с минимизиран екран. Това трябва да ви е пуснат. Така. Run Fraps when Windows Starts. Това не трябва да е пусна, защото още като стартират с компютъра Fraps се пуска. Тези не ви трябват, за мен поне. Така. FPS. FPS. Така. От тук може да гледате, щом запишете клип, от тук може да гледате клипа. Тук Change, къде искате да записвате вашите клипове след като са готови. Не трябва това. Така. Тук с какво да снима. Тук трябва да ми е на 60. Benchmarking F11 и F12. Това също не трябва да го, няма смисъл да го барате. Това over corner, нали като снимате с Fraps, виждате едни жълти цифрички. Тук къде да се виждат тези цифрички, то може и да не се виждат, но за мен е по-добре да се виждат, защото знам, например, дали Fraps работи и не работи. Това съм го правил, защото като, например, веднъж снимах и аз мисля, че съм го пуснал, а то всъщност изобщо не се снима клип, но как и да е. Това не е важно, няма смисъл. Така, Moves. F9, това F9, което виждате е тук на Video Capture Hotkey. Това с кое копче трябва да записвате вашия запис и с кое копче да снимате вашия запис. Full Size трябва да е на пълен екран, с 60 FPS, а това го правите на 30 секунди. Това Split Move е 4 GB, изобщо изпуснете да го натискате, ако искате да снимате голям клип. Това значи всеки клип да е по... Например, снимаш един клип и всеки клип става по 4 GB и се разделя на няколко части. Тук с стерео трябва да си е така. Тук това е мой микрофон. Това не знам, не съм много сигурен за какво е, но аз не знам. За мишки курсори там. Добре, това скриншот, не е толкова важно, но както искате, ако искате да се виждат, да снимате докато играете нещо, с F10, ако искате, по-добре да го направя с BMP. Да, като изцяло това е Fraps-а. Аз само кажа това, къде да се запомняват снимките, къде да ги видите. И така, ами да, как това е, взето общо това е Fraps-а. Това са хубави настройки, които на мен поне помагат и снимам хубаво с тях. Но вече ако компютъра ви е някакъв глупав и клипове ще чува гадно, защото микрофона, ако е прецакан, ще чува гадно и също и зависи компютъра малко. Добре, мисля, че това беше. Надявам се да съм ви помогнал с Fraps-а. Ако не знаете как да го направите, и до скоро.